Има връзка, защото БАН и университетите са в една люлка. Макар че редица правителства се опитват да противопоставят едната институция на другите, но ние всъщност сме кръвно свързани. А това, което се случва с Института по метеорология, нали, аз не знам нещата отвътре, но според мен това е симптом за дълбока криза, нали, въобще на системата на образованието и науката в България, която през последните години всъщност е поставена в ситуация на оцеляване. Не знам дали си спомняте, но през 2009 година рязко беше намалено финансирането както на БАН, така и на университетите, но университетите с 30% уж временно. И така си остана. Временните неща, както знаете, са много трайни. А що се отнася до парите за наука, специално и целево отделение, които се преразпределяха чрез фонда за научни изследвания, там 2007-2008-2009 имаше около 100 милиона за проекти в различните направления научни. Тази година мисля, че е под 15 милиона този ресурс, който фонда разпределя трябва като да обясните проекти. Откъде идват все пак постъпленията в този фонд? А този фонд идва от националния бюджет. Нали, няма... Което си е директно държавно финансиране. Което си е, да, но се разпределя на проектен принцип. Парите специално за наука на университетите също са незначителен процент. Сега направиха се стъпки университетите, които са по-добри от другите, да получават пари за отрети по рейтинговата система, ако са напред в съответното научно направление. Те обаче, поне за Софийския университет, върху който аз имам поглед като член на академичния съвет, не покриват този недостиг, който се отвори от 2009 година насам. Който идва директно от бюджета. Който идва директно от бюджета, бюджета е намален с 30% и не е увеличаван. Сега като приплачем, ни дават и на нас, и на академията някакви пари. В същото време университета има един допълнителен източник за доход. Това са таксите на студентите, редовно обучение. Само че в цялата държава броя на студентите намалява, както знаем, защото раждаемостта през 98-99-2000-та година, от когато са родени нашите сегашни студенти, е намаляла два пъти в сравнение това, което е било 80-та година. И не само това е причината, но чакайте да систематизираме. Е, извинявайте, професор Тотоманова, тръгнахме от БАН на университетите и стигнахме, разбира се, до кандидат-студентите и намалелите желаещи да учат в българските университети. Това е обективна причина и няма как да избягаме от нея. Не е ли проблема, че все пак някакъв сравнен, примерно с Съединените щати и с Европа, Западна Европа, ограничен финансов ресурс на държавата се разпределя между много гърла, да го кажа. Естествено, че е така. И изобщо проблемът, кой прави и каква наука в България, с какво качество? Ами, то общо взето няколко институции правят наука, която е видима, и това, разбира се, е БАН, и Софийския университет, Технически университет, Медицински университет, долу-горе големите университети дават почти 90% от цялата научна, от цялата научна продукция. Нали? Обаче. Като това се прави, пак ви казвам, въпреки системата. Въпреки системата. Какво трябва да бъде променено? Вижте, ние с вас, аз имам удоволствието да водя този разговор поне от 10-15 години, си говорим за едно и също нещо. Как става така, че малкото пари се разпределят сред толкова много ищци, хора, които са кадърни, но са, както вие казвате, поставени на режим оцеляване. Не може 700 лева да бъде или 600 лева заплатата в БАН. Метеоролозите казаха, че имат и дори още по-малко. Да, един главен асистент получава 600 лева основна заплата в БАН. Един доцент 700. Сега в университета са малко по-високи, но в сравнение с това, нали, наистина са доста, доста по-високи, да кажем, основните заплати, но това не решава проблема. Проблема е, че още към 2000-та година беше ясно, че образователният пазар в България ще се свива. И би следвало броя на институциите, както и броя на местата в тях, постепенно да се свива също, за да бъде адекватен на потребностите. Вместо това системата продължи да се разширява. Но също важи, извинявайте, също важи за системата за науката. Не е точно така, защото има БАН, един все мит, пак, че БАН се издържа от проекти от чужбина, но колкото разбирам, не е и точно така. Ами, има проекти от чужбина, но нашето заплащане по тези проекти от чужбина зависи от заплащането ни тук. Така че ние трябва да прибягваме до много така сложни
би ги нарекла хитрости, но начин е да докажем, че сме толкова кадърни, колкото западните професори, с които работим по един и същ проект. И въпреки всичко, пак нашето заплащане обикновено е в пъти по-ниско, отколкото тогава те получават на час. Натискът, намалено финансиране, намалена бройка кандидат-студенти, не е ли достатъчно основание, за да бъде оптимизирана системата и кой трябва да го направи? Достатъчно е, но това е въпрос на държавна политика и държавно решение. Системата сама не може да се реформира и то е очевидно. А държавата не се ли, всяко едно правителство не се ли притеснява, че ще излезете да протестирате? Държавата казва, вие сте автономни, давани парите, управяйте се. Нали? И това е ситуацията и общо взето аз не виждам някаква стратегия за справяне с тази, прекалено разраснала се система, която не е адекватна на потребностите на България. Нещо повече, когато ние не успеем да изпълним приема, който държавата ни дава, тя си прибира финансирането за незаетите места, което допълнително удри по бюджета, на университет. Така че трябва да се мисли за това и то трябва да се мисли и с оглед на влезлия закон за предучилищното и училищното образование, в което се предвижда първа гимназиална степен, след което нали, учениците могат да предприемат някаква професионална кариера, да влязат в дуалното обучение и така. При това положение, при випуски, в които завършват най-много 60 000 деца, ако половината или две трети след 10 години да се отлеят и нямат право да кандидатстват в университетите. Какво става с университетите? Значи какво сега излича, че ще имат 10 000 потенциални кандидати, които не е ясно колко ще отидат до чужбина? Значи фактически ние годишно имаме потенциални 35 000 кандидати, защото много устойчива тенденцията, около 15 000 от завършващите и то това обикновено са ученици. Не бих казала най-добрите, но са завършили профилирани гимназия, т.е. елитни гимназии, те се отсяват и отиват в чужбина. Нямам аз поне статистика, не съм видяла колко от тях се връщат. Част от тях, разбира се, се връщат. Но така или иначе, системата е направена да поема нейния капацитет е 70 000 годишно, приблизително. Сега малко намалиха поръчката, а всъщност ние разполагаме в домакинството си, в държавата си с 35 000. И не всички искат да учат висше образование. И за това не ни достигат студенти, дори в Софийския университет, в други университети. Ето е доста по-тежка ситуация. Ако е такова положението в Алма Матер, какво остава примерно за ами да не да, казвам значи, къде? Ами да, мога да ви кажа, нали, че българска филология в другите университети държавни, в които се предлага, е с около 10 по 10 на студенти. Редовно обучение. Това е почти обучение като на частни уроци. Дали някъде не срещнах една идея на образователния министър да бъде ограничена възможността българските деца да учат в чужди университети? Или е неправилно тълкуване? Аз не съм чула. Предполагам, че е неправилно тълкуване. Между другото, това, че те могат да учат в чужди университети и че съществува програма за обмен Еразъм, по която те пътуват и виждат как се учи в чужбина, едно от най-добрите неща, които се е случило на българите. Що се отнася до българското образование, за да стане то привлекателно за самите българи, да се повиши качество и конкурентоспособно, нали, просто този финансов ресурс, който се разпределя сега, като са едно имаме 60 000 деца, да се даде върху база 30 000, т.е. това ще повиши издръжката на един студент, което е много ниска, както ви казах, беше намалена с 30%, вместо да бъде, как да кажа, повишена, защото от 2000-та до 2009 година всичко се повиши, нали? Ние с това покриваме и режийните разноски на университета и част от нашите заплати, тя беше намалена. Тоест трябва да се мисли, нали, как да се даде глътка въздух на системата и не само на университета, а и на БАН. Защото очевидно е, че там финансирането не достига. И проблема беше точно финансов. Нали? С метеоролозите. Да. Той оттам тръгна. И да се търсят начини за допълнително финансиране. И все пак държавата би трябвало да бъде отговорна за това. Тя би трябвало да е тази, която чертае стратегията на образованието и да престане да гледа на образованието като на някакъв разход, който можеш да отрежеш, когато ти трябва нещо, за да запушиш друга дупка. Това е инвестиция в нашето бъдеще, бъдещето на нашите деца и в бъдещето на нацията ни. Мисля, че точно това
разбиране за образованието като инвестиция, нали, като залог за нашето оцеляване, липсва в политиката, която наблюдавам последните години.